хора, вие сте с гостя с 2016 и днес играем Minecraft Pocket Edition. И ето сега ще я пускаме. Някой мак може да ви покажа. Който може да ви чакате само да кажа, че мога да съм стреля тук. Мога да ви науча, ако знаете, му се скина. Можете да се не знам, че това видите кода и да влезе нещо. Сега съм направил за доста много, за да въведем за един Warm-up Modern House. Сега го пускам този мап. Дай да го види как изглежда. Добре. What the fuck, това е спална във въздуха за първи път. Как е бъде? Това е звучка. В моста е пък на кош, с снежи тук и се това ще е край. Наистина, на все. Да, денга. Точно беше яко. Много хубаво ме телепортна. What the fuck, като папа. Тази музика я ще ги купувам. Save for life. Куда это пойдет? Помните, как много было да видите? Ще късни в него. Ето вижте всичко е заведено, защото са играли битка на Clash Royale хората и как виждате червения октал е ето го и Кингърчет, много се радваш. Аз съм Бейби Драган, аз съм Бейби Драган. Може да ми видите моите кръпа на Clash Royale, как играя. Уа, това как гръмна. Уа, наистина, много съм се чудил как изглежда отдолу тавърът. О! Така бе. Ще ти потуша тавърът. Ооо. Това беше гадно. Ай, човече. Това май е роял арена. Да, това е... Всъщност, коя арена съм се замислил? Кралската ли е... Май Барбериан арената е. Съм сигурен, че ви показах това. И сега ще ви покажа още други мапове. В принцип вие може да си теглите мапове от едно приложение MSP Master и някой е на линия. Всъщност, World, 840 и там колко World. Level City, Red Wasabur, бе. Това вече ми кеф. Сега ще ви го покажа този мап. Хареса ми.
на мен. Тичек. Ой. О, да, бе, аз съм в Майнкрафт. Ай, човек, по-бързо върви. Това е оркестър, се казва. Ау! Не, това не е какво. И ето го това всичкото е... Бътва, какво е спално тук, хора? Интересно е, какво е спално тук? Абе! Човек? О, тук зелената е интересно. Тук ще излетим да видим. Видя малко малчко може. Ето как виждам. Това е някой много хубав геймър, който е. Чак, какво е? ОМГ! О, аз се досещам какво е. Влакчето на ужасите. Да, наистина. Да, това е влакчето на ужасите. Това наистина е това. Скелет, колко наистина е влакче на ужасите. И такава музика, ОМГ е. Скелет си ходи. ОМГ, това е влакче. Това между пажна мраз. Ай, че ти къде съм? Ай, ужас. Защо че малко гадно гледаш, скелети са такива глупости. Сега мисля, че можем да отидем с вас дали в Майнкрафт има 17 версия. Просто казвам, че пишете, ако искате на коментара дали има 17 версия на Майнкрафт. И представете да си поговорим, може да известите какъв апдейт, там изгодим много неща, ще там да се искате да слушаме, искате приключваме с този мап. Сега следва и посредния и сме готови, защото доста мапове ви показах все пак. Оркестър, не. Сега хора ще ви покажа едно нещо. Не забравяйте да ударите един лайк и един абонат. И сега ще ви го покажа. Изгледам от Майнкрафт за малко. Излизаме. Отиваме в Google Play и пишете. За Майнкрафт, специално за него. Не се пише така. Ц, П и Мастер. Мастер, да, точно така.
ето го приложение. Сега ще ви покажа какво можете да правите с него. Теглай се. Сега го изчакаме малко да се... О, батерията ми. Абе, изчезва и бе. Сега ще чакаме малко да се потегли това MSP Master for Minecraft Launcher. Но е добро, но ще ви обясня какво да правите. Ари бе, тегли се. Омага. Брат, ари бе. Много бързо се инсталирал. 10 милиона изтегляния, бум. Това не можем където. Не, MSP Master. Долу отваряме сега. О, човек. Да, отвори. Ето, влизаме сега в MSP Master. Добре, изчезвай. О, нов мап. Не бе, човек. Бати. Добре, искам да ви покажа... Чакай, изчезваме от Майнкрафта. Изчезвам. Искам да ви покажа как да теглите мапове и как и скинове. Ари бе, човек, ти много се бърнал. Това приложение го теглете за малко. Ето тук има скинове. Натискате по Download, това се напише Start и ви го натиснете и скина ви е ваш и така. Сега ви покажа за мапове как да теглите. Първо Бомбо, танкъв беше PvP арена. Това ще натискате нали Download, ето аз ще го направя, Download, Start the Game и сте готови. Сега ще ви покажа и как да си взимате неща. Това приложение е много хубаво, на мен доволен съм от него. Ето тая кирка, сега ще ви покажа как. Само влеза в това мап. Добре. PvP арена. Аги човек. Да, имаме PvP арена, да разгледаме първо мапа. Да. Не е лош мап, ето тук от кирката. Натискате, можете да салате ни видим, спринт. Доста неща. Можете да си увеличавате левелът. Айтъм и е тук пишете примерно. Search. Не бе. Diamond. Търсен. Е, тук примерно пишете колко да ви дадем, така цъкате това, там какви си неща, всичко диамантено и натискате Add. Това е Survival, можете да направите и да вземем сега. Надявам се много да ви е харесал първи път ми. Показах ви доста мапове неща, които може да са ви полезни на вас. Сега чао, свърши.